Отваряй, започна да записва в момента като. Да. Отвори някоя игра да видим. Да, чакай. Чека, и себе си записваш в момента, да знаеш. Тъй, че може да ни го слагаме после. Сега отвори си това, отвори си играта да видим. Мамо стана, ето почва да записва. Добре, ама отваря играта, де? Но той не иска да я отвори. Ще отвори то. Мамо, ми отвори вместо играта. Защото може би не ти стига интернета, мамо. Не е за това. Защо ми не запке? Какво? Добре. Мамо, играта ми записва или в момента само мене? Играта и тебе. Аз не искам да... Защото така и ти. Аз оставаш много говоря на английски, на немски, на простоти. Можеш да поговориш малко на български. Заповядай. Много сайта искам да ти. Гранушки. Чакай да хвърлим тая вазичка тук. Еми, здравейте от мене. Ето сега чакаме тук баба да дойде. Ето я. Съжалявам. Сега тръгваме. Сега тръгваме. И пръстите ти е някъде на камерата. Ама то трябва да бъде там, защото иначе ми е трудно да се движа. Гранушки! Ето сега взимаме горивото малко. Ще стопим баба Гранушка. Ето хвърлим малко навътре. Нищо. Мамо, рекламата ми прилича на видеото. Цъки. Там ще излед. Ама на той момче си излъжа му реклами. Не. Значи, мама, трябва сега да направим... И сега да видим дали ще станат тези видеотата и ще направим... Ако не стане... да няма реклами. Мамо, ако няма... Ама дай да видим сега дали са станали. Изчакай малко да свърши това. Какво каза? На Viber? Съжалявам за рекламата. Много се извинявам. Трета вечер.
баба Гранушка ще ми гони, пет пари не дава. Забавяйх си губивото. Отиваме в мазичката. Пак. За пореден път. Отиваме долу при тъпата на баба Гранушка на Канада. И си взимаме гъста. Губивото. Ето, взехме го губивото. И сега там, където бяхме в етажа на Грани Гранушка. И сега сме ето тук. Чакайте. Ето. Ето често пошлето. Ето честото пошлето. Тя е част, много ще ми трябва. Вижте я колко е пуснала от мъчение. Вижте я. Това е боксовата круша на Гранушка. Ето я птицата. Да го вземем, това нещо не дава. И се скриваме баба Гранушка да не ни види. Това нали знаете какво е? Отваряме го. И после ще вземем го. И тук отиваме после. Да пусни, като винаги е с тая шибалка. Извинявам се. Не, няма. Кажи му, че съобщение ще ми изпрати. Не мога да го беря от мен. Взимаме тая книга. Бягаме от нея.
баба гранушка сложи капан, защото мисля, че съм мечка. Отиваме втората бабичка. И оставяме тази книга. Ето я. Препарирана е. Омаря. И имаме в мазето, дето баба ти гранушка му остави с шивалката. Тъпата е шивалка. И сега отиваме долу. Не искам. Записвам. И сега отиваме при баба ти гранушка, сладка бабушка в мазето. Това за сега. И баба гранушка е тук с тъпата и шибалка пак. Но моля си за извинения, моля да ми простите, ако умра. В мазето сме. Сега трябва да намерим и клещите. И... Мамо! Мамо, помини твоя ти да ни гледаш! Малко сега пак чакай да свърша малко работа с клещите. Съживяваме това ни. Мамо! Рекламите ми привичат на видеото.